Този музикален фестивал в Румъния е по-голям от вашия град. Нарича се Beach Please и Playboy Carti, Future, Heat, Don Toliver и Quavo са само някои от артистите, които ще се изявят на Черноморското крайбрежие. Звучи нереално. Ето клип от шоуто на Травис Скот през 2024 година пред 120 000 души. Все още не сте сигурни? Ето A$AP Rocky през 2025 година пред повече от 150 000 души. Трудно ми е да намеря добра причина да не отида там тази година. Искам да кажа, че струва по-малко от 50 евро на ден с ефтини полети до Букурещ от всеки голям европейски град. Като има и автобуси, които свързват цялото крайбрежие с фестивалната площадка. Той ви дава практически безкрайни възможности да изберете най-подходящото за вас настаняване. Можете да намерите повече информация на beachplease.ro, но имайте предвид, че цените се увеличават с обявяването на всеки нов артист. За мен лично Beach Please предоставя цялостния пакет. Невероятна програма, страхотна продукция, ефтини цени и добра достъпност. Ще се видим ли там?